Здравейте, приятели! Песни за душата ще бъде неотлъчно до вас през целият месец август. Днес, дами и господа, ще имаме възможност и удоволствие да се насладим на песните, които сме избрали да звучат в следващите 30 минути. Песни от 19-то издание на Старопланинският събор Балкан Фолк и 6-то издание на Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк. И двата форума се провеждат ежегодно в град Велико Търново. Ще се насладим и на изпълнения от 4-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода с град домакин Хисария. А накрая ще има и специален музикален поздрав. Той ще бъде от лятната естрада на Китния Китен. Записите, които ще видите и чуете, са от 4-то издание на Международният фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. За всичко това вижте в следващият кратък видеоанонс. Синьото е лече. С тази песен на вокална група за стари градски популярни шлагерни песни за България Оренда от град Етрополе ще започнем днес. Веднага след нея очаквайте песните Огнено вино и Луната грее. Изпълненията са на вокална група Серенада от град Раднево. Този брой на песни за душата ще отделим време и за песните на групата за стари градски песни Китарен звън към Народно читалище Димитър Данаилов, град Чирпан. Ще слушаме Бащината къща и Срещнеш ли нявга девойка. Вокална група Българене към Народно читалище Гео Милев, село Българене, днес ще чуем с песните Магазинче на Кюше и Пътнико свиден за финал. Няма съмнение, че и днес с вас ще си прекараме чудесно 30-те минути на предаването. Позволявам си, скъпи телевизионни зрители, да ви поздравя с следващата песен. Тя е обичана от всички ценители на жанра на старите градски. Синьото е лече. Страдам, и я страдам, и я страдам.
Която току-що чухме, бе участник в 19-то издание на Старопланинският събор Балкан Фолк. Съборът е под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и е един от най-големите и престижни форуми на тази асоциация. Сега, дами и господа, следва да се насладим на изпълнението на вокална група Серенада от град Раднево. Дестинацията е град Китен, а фестивалът Еврофолк Черно море. Който разпалва сега искрата на любовта. Огнено вино е любовта ни, вино, което поляка горчи. Пиеме ние, за да оставим огън сърца. Завършил съм Академията в Пловдив, там работих 10 години и по стечение на обстоятелства се дигнах в Стара Загора и се занимавам с самодейни състави сега в момента, с 4 самодейни състава. А този състав, който го слушахте тук, аз ги водя вече някъде над 20 години. И те бяха... Вие ли го създадохте? Не точно аз,
друг колега го създаде. Минчо Танасо се казва, но това много малко беше. Аз вече съм, даже на 25 години, аз казвам 20 години. Така, и, значи, те бяха състав за народни песни. И даде момент мен ми щукна да ги професионирам в този другия жанр. Мисля, че добре се представиха в другия жанр. И така, имаме много награди. Какво ви накара да направите тази промяна? Не, то не е промяна, то е така допълнение. Допълнение, защото просто да ходим на един и на другия жанр на това, на фестивали. Един път бяхме на Несебър. Миналата година бяхме тук пак в Китен и тази година и третото идване тук. Аз лично съм доволен така, обстановка пък и морето малко така, малко разнообразие, разтоварване. Друго какво да ви кажа? За репертуара да кажете? Много богат репертуар. Това са над 25 години, може би и над 100 песни да имаме, даже някои от тях ги позабравяме, някои се сещам, аз отгърна нотите и ги пропяваме и така нататък. Колективът е сработен. Просто са едно семейство. Луната гре, нощта мълчи, стопита с кръв, смелостта си остави. Синьора, чуй в тази нощ, китари свирят за те. Чухте и видяхте изпълненията на вторите ни участници за днес. Сега продължаваме с още хубави песни. Тях избрахме от четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Заповядайте в Хисария. Сцената е в Народно читалище Иван Вазов в курортния град, а сега ще се насладим на изпълнението на една прекрасна група, чието име е Китарен звън от град Чирпан. Da
през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и авторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Неудържимо вървим към финалната права, дами и господа, но това е неизбежно. Но аз знам, че ще го направим подобаващо, чрез хубави песни. Очаквайте нашата нова среща само след 7 дни. Довиждане до тогава, приятели!
света.